Настанете се удобно. Можете да легнете или да седнете. Настанете се така, че главата, гърба и опашната кост да останат в една права линия. Затворете очи и вдишайте дълбоко. Издишайте. Вдишайте отново дълбоко. И издишайте. Вдишайте светлина. И издишайте цялото напрежение от себе си. Вдишайте цялата пречистваща енергия от Вселената около вас. И издишайте всички негативни мисли и негативни емоции от себе си. Осъзнайте дихателният процес във вашето тяло и наблюдавайте всяко едно вдишване и издишване. Усетете как с всеки дъх се пречиствате все повече и ви става все по-леко, все по-спокойно и все по-уютно. Сега насочете вниманието си върху сърдечната си чакра. Сърдечната чакра е разположена в областта на сърцето, зад гръдната кост. Това е мястото на емоциите, чувствата, усещанията. Тази чакра е двуцветна. Тя е зелена отвън, но в сърцевината си тя е розова. Зеленият цвят ни дава спокойствие, хармония, а розовият цвят ни дава надежда, нежност, грижа. Сега вижте или просто си представете как в този енергиен център трепти една зелено-розова светлинка. Почувствайте светлинката и вижте колко е голяма тя. В началото може би е голяма колкото искра, но с всеки дъх тя се разраства, става по-ярка, по-плътна. Просто я наблюдавайте. И докато я наблюдавате, се спомнете за моменти от вашия живот, в които сте били истински щастливи. Спомнете се за моментите, за които вие сте били истински благодарни. Спомнете се за тези моменти, които карат сърцето ви да бие. Спомнете се за тези моменти, които винаги ще ви изпълват с една неописуема радост, когато се спомняте за тях. Кои са тези моменти от вашия живот? Спомнете си ги, почувствайте ги, усетете чувствата, които сте изпитвали тогава. И се изпълнете с тези чувства на радост, на щастие, на благодарност, на любов. Вдишвайте и издишвайте и усещайте тук и сега. А сега си спомнете
за всички ваши любими хора. Спомнете си за хората, които обичате, хората, които ви обичат, хората, които винаги са ви подкрепяли и винаги са били до вас, и в добро, и в лошо. Усетете присъствието на любимите си хора, дори и да не са сега до вас. Дори и да не можете повече да ги видите, знайте, че те винаги ще бъдат до вас. Те винаги ще бъдат в живота ви и те винаги ще бъдат в сърцата ви. Усетете присъствието на любимите си хора. Почувствайте, че те отново са тук до вас. Те са заедно с вас сега. Те са във вас и винаги ще бъдат. Погледнете всички ваши любими хора. Погледнете ги в очите. Вижте лицата им, вижте усмивките им и усетете любовта им към вас. И макар не винаги да са изразявали любовта си към вас, по начина, по който вие сте имали нужда, по начина, по който вие сте искали, усетете истинското им намерение към вас, усетете истинската им любов и се изпълнете с това чувство на любов сега. Сега поставете дланите на сърцето си и насочете вниманието си отново към него. Почувствайте как топти то. То работи неспирно за нас, за да можем ние да сме живи, за да можем ние да чувстваме, за да можем да обичаме. Усетете благодарността си към вашето сърце. Усетете как то вече се е изпълнило с трепет, с една приятна топлина. И вижте как вашето сърце сега разпръсква цялата тази зелено-розова светлина на любовта, на благодарността из цялото ви тяло. Усетете как цялото ви тяло започва да вибрира с много висока честота. Наблюдавайте или просто си представете как с всяко издишване тази зелено-розова светлина продължава да се разпръсква и образува една красива аура около вас. Аура, която трансформира всичко негативно в позитивно. Усетете как с всяко вдишване вие вдишвате от тази вибрация на безусловна любов, която пречиства, успокоява и изцелява всичко, до което се докосва вътре във вас и около вас. Издишайте всичко, което ви тежи. Издишайте болката от миналото си. Издишайте всичко, което ви наранява сега. Вижте и усетете как тази вибрация на безусловна любов във вас и около вас изчиства вашите нездравословни енергии и ги трансформира в безусловна любов.
Продължавайте да дишате и да издишате дълбоко и си представете как вашата аура продължава да се разраства. Вижте как вашата аура изпълва цялото пространство в мястото, на което се намирате. Вижте как тази аура става все по-ярка. Вижте я как продължава да се разширява и изпълва вашето населено място със своите мощни вибрации. Изпълва страната, в която се намирате, и продължава да расте и изпълва цялото земно кълбо. Усетете как дарявате с любов и светлина всичко и всички, до което се докосва вашата аура. Усетете колко прекрасно е чувството да разпръсквате любов и светлина, да дарявате любов на всички хора, на всички растения, на всички животни и живи организми. Всички те усещат вашата безгранична любов. Усетете нуждата си да дарявате още любов и вижте как вашата аура вече обхваща целият космос. Вижте как вашата аура разпръсква целият мрак в космоса и го изпълва със светлината на вашата безгранична любов и благодарност. Вие сияете и изпълвате с любовта си целият космос. Вие вече сте в едно с всичко и с всички. Вие винаги сте били и винаги ще бъдете. Вие най-накрая осъзнавате, че не трябва да правите нищо специално, за да се чувствате щастливи. Не трябва да правите нищо специално, за да се чувствате удовлетворени и благодарни. Достатъчно е просто да живеете в настоящият момент и да обичате всички и всичко. Вие най-накрая усещате, че е толкова лесно да се чувствате щастливи, заредени с високи вибрации, изпитвайки просто любов и благодарност към себе си, към любимите си, към цялата Вселена. Вие най-накрая разбирате, че вие имате достатъчно в живота си, за да бъдете доволни и щастливи тук и сега. Вашето вътрешно състояние е в основата на вашите резултати и успеха е само във вашите ръце. Вие сте тези, които творите вашата собствена реалност и само вие сте господар на живота си. Сега си помислете към кои конкретни хора и ситуации искате да дарите от вашата любов. Защото вие сте неизчерпаем източник на любов. Вижте, кои са тези хора, които искате да подкрепите сега, изпращайки им безгранична любов. Кои са тези ситуации, които искате да изцелите, обливайки ги с безграничната си любов. И насочете сега по един лъч светлина от вашето сърце към всеки един човек, към всяка една ситуация,
на които искате да изпратите от любовта си. И вижте как ги обливате с потоци на безусловна любов. Раздавайте щедро от любовта си. Вие имате безкрайно много любов. Вие сте въплъщение на силата на любовта, защото вие можете да обичате, можете да приемате, можете да прощавате, можете да вярвате в доброто в другите. Почувствайте колко е прекрасно да дарявате безгранична любов и другите да усещат любовта ви. Тази любов докосва сърцата им и те започват да връщат любов към вас. И колкото повече любов дарявате към другите, толкова повече споделена любов се връща към вас обратно и изпълва сърдечната ви чакра с любов. Усетете как между вас се образуват енергийни нишки от любов, през които обменяте енергия на любов. Вижте как светлината, излизаща от сърдечната ви чакра, става все по-ярка, все по-силна, все по-сияеща. Блести с пълна сила. Отворете сърцето си и почувствайте, че е безопасно да дарявате и да получавате любов. И знайте, че вашата задача не е да търсите любовта, а да се освободите от всички пречки, които сте създали в себе си срещу нея. Почувствайте какво е усещането да дарявате и да получавате любов и да се чувствате в безопасност. И сега прегърнете себе си и върнете любовта, която генерирате, обратно към себе си, обратно към източникът. И помнете, че вие сте източник. Вие сте в едно с източника и източника е в едно с вас. Прегърнете се силно и си кажете колко много се обичате, колко много обичате живота си, колко много сте благодарни за всичко, което сте преживяли. Въпреки всички пречки, вие успявате и продължавате напред. Дайте си достатъчно време да почувствате цялата любов и благодарност. И след като отворите очи, вземете вашето огледало в ръка или застанете пред огледалото и си кажете на глас колко много се обичате, колко много се гордеете със себе си, колко сте благодарни на Вселената, колко сте благодарни на себе си и на другите. И нека благодарността да стане ваш навик. Благодарете всеки ден, всеки миг за всяко нещо, което преживявате, което ви се случва тук и сега. Благодарете на Вселената, благодарете на себе си, благодарете на другите.
Който е истински благодарен, той не може да бъде нещастен в същото време, защото благодарността изцелява и носи надежда. Ако всеки ден отделяте малко време да напишете или да кажете на глас или на ум вашите благодарности, вие ще започнете да творите чудеса в живота си, още повече чудеса. Благодаря ви, че бяхте с мен, скъпи приятели. С вас беше Кремена.